Здравейте, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес ще ви покажа моите подаръци за Коледа. Тъй като миналата година бях снимала такова видео, днес ще ви покажа подаръците, които получих за Коледа. Както виждате, тук има супер много турбички. И честно да ви кажа, някои от подаръците даже аз не съм ги виждала. И много от вас поискаха отново да повторим тази, да наречем вече, традиция. Така че днес ще ви покажа моите подаръци за Коледа. И започваме с подаръците на най-добрите ми приятелки Янчето и Елица, с които успяхме да се видим, въпреки това, че не ходим на училище. Успяхме да се видим и да си разменим подаръци. Подаръчето на Яна беше в ето такава опаковка, която все още, нейният подарък все още не съм го използвала, тъй като пазих всичко за това видео. Така че в нейният подарък, естествено, тя ме познава толкова добре и първото нещо, което ми беше сложила, са тези желирани бомбони. Тъй като тя знае колко много обожавам желирани бомбони, сега след това видео ще ги изям, защото чаках този момент, в който ще успея да ги изям. След това в една чашка, ето такава чашка, имаше две близалки, такива бастунчета, как се наричат, които все още също не съм изяла, но много искам, така че да. И също имаме ето такава чашка, която тези черните неща, като сложиш нещо горещо в тях, се отсветяват. Или нещо такова, не знам, не съм сигурна, ще я пробвам, защото още не съм я използвала. Но мисля, че е точно от тези, които термочаши, мисля, че се наричат. И също така, в нейното подаръче имаше ето този, тъй като тя обожава TikTok, и в, дали, знае трендовете и така нататък, в нейният подарък имаше ето такава кутия, която е реално перличка в консерва, която после си слагате в герданче. Ето така изглежда, всичко си го правите сами, което е супер готино. И има 5 вида перлички, които могат да ти се паднат. Ето ги ето тук. И всяка означава различно нещо. Още не съм го отворила, тъй като очаках това видео. Но след него вече ще я отворя, тъй като ми е много интересно каква ще е моята перличка и какво ще ми се падне. Страшно много благодаря на Янчето, тъй като тя толкова добре ме познава и знае какво да ми подари, така че този подарък съм адски доволна. Аз по принцип съм доволна от всички подаръци, така че да. А пък вторият подарък от Елиц, т.е. да, подаръкът от Елиц... Нещо падна. Подаръкът от Елица беше ето тази турбичка, която все пак знаете какво има в нея, нали? Пандора, тъй като тя също много добре ме познава и знае, че аз съм маняк на тема Пандора. Тя ми подари талисманче, което вече съм си закачила на гривната. И е прасенце с кривца. Толкова сладко прасенце не съм виждала никога. Ето го. Ето това тук е. Много е сладичко и много си го обичам. И още не съм му измислила име, тъй като имам 3 прасенца на гривната. Но съм супер-супер доволна от този подарък също и много-много-много ти благодаря, Ели! Продължаваме с подаръкът от Миша, който беше ето този пъзел. Хората, които ми подариха подаръци тази година, просто ме познават толкова добре, че просто няма накъде. Ето този пъзел, който е от 1000 части. И аз тръгнах да го събирам. Обаче ми се завърта и главата просто с този пъзел, защото аз в принцип много обичам. Но толкова дребни части и направо отказах да го нареждам. Но някой ден може би ще го наредя. Но пъзелът е на Friends, как можете да видите. Хубав подарък, така да кажем. Продължаваме с един подарък от една много моя близка, едно много близко мое момиче, казва се Деси. Не Деси, малката Деси, от нея е друг подарък. Тя се казва Деси и тати е кръстник на детето й, така да кажем. Не знам тя каква ми се пада, но това е подаръкът от нея, който всъщност получих точно вчера. И тък му исках да снимам това видео и викам, ай ще го снимам утре. И хубаво, че го заснех
така, по-късно, защото успях да получа още един подарък, в който има ето такава гривна, която е твист гривна, как се нарича, не знам точно, велурина такава и с камъчета. Тя се увива около ръката два пъти, мисля, че с копче за купчалка е. И по-якото нещо в този пакет е този спрей за тяло на Victoria's Secret, който е Tropical Spritz. Не, Tropical. И миризмата е уникална. Миша също получи такъв, между другото. Бях подарила на мама един такъв и тя много се изкефи. Смисъл, беше друг аромат. И аз много исках да си взема. И ето го! Изглежда супер готино. Много летен аромат, но би го използвала и сега. Фреди отново се разлая в момента, в който аз седна да снимам видео. Добре. Фреди, стига! Следващия подарък отново е торбичка на Пандора и тъй като много от роднините ми подариха пари, аз реших да отида в Пандора, тъй като много обичам Пандора и си взех... Фреди! И си взех една гривна, твърда гривна, която е лимитирана колекция на Дисни. Тя е лимитирана колекция на Дисни с Цар Лъв, а Цар Лъв ми е любимото детско по принцип от малка. И като видях тази гривна и просто аз отдавна си я бях харесала и си бях казала, че ще си я взема. И така или иначе ми наподаряваха и ми казват, нали, вземи си нещо, което ти харесва. И аз реших да обединя всичките си родини в едно и да си взема ето тази гривна, която закупчалката и... Така, на закупчалката е нарисуван малкият Цар Лъв. Аз сама, на самата гривна пише Remember Who You Are, което адски много ми харесва, не знам дали се вижда в момента, ето тук не е написано. И е супер готина гривна, на нея няма да закачам талисман и закачам само на другата си гривна. Имам и пръстен на Пандора, въобщето съм обсебена от Пандора. И затова реших да си взема тази гривна и да си я пазя като от повечето ми роднини, така да кажем. От Деси и Ани, двете сестрички, двете руси сестрички, с които имам едно видео между другото, получих, махнах турбичката, но получих ето тези две подаръчета. Едното е тефтерче, на което пише Find your reason to smile. Аз винаги имам reason to smile. И даже е с закупчалка самото тефтерче. Ще си записвам някакви идеи за видеа вътре, така че много им благодаря за това. Доста нужна вещ, особено за мен. И имаме ето такава козметичка, на която е написано For You, тук и тук. Има червена панделка и е много-много приятна матова кожа, много готина. И уха е уникално, тъй като вътре има 4 неща. Първото е кърпичка за лице, такава мейкъп кърпичка. Имаме соли за ванна, които миришат уникално на дъвка. Всичко това е на Дъглас, забравих да кажа. Ето така изглеждат солите. И имаме две бутилки. Едната е Bubble Bath, смисъл прави балончета във ванна, така да кажем, като си напълните ванна. И второто е лосион за тяло. И двете миришат по уникално, брутален начин и са супер готини. И отделно козметичката е много удобна, така че много им благодаря за този подарък. Много нужна вещ, между другото. Доста оригинално. Обаче миризмата. О, майко мила, мирише по-хубаво даже от календарите на Дъглас. Да, Дъглас миризмите са уникални, както винаги. Продължаваме с подаръкът ми от Леля, който беше в ето такава сладурска кутийка, сърчице. Имам даже и картичка. Вътре, естествено, има чорапи с прасета, защото, както казвам, за 10-ти път сигурно, хората много добре ме познават. И това са, обаче, не какви чорапи, това са 3/4 чорапи с прасета. Уникални! Уникални! Няма какво повече да кажа. Уникални прасета. Ще измисля нещо с тях, но са супер готинки. Също така вътре имаше две четки, които са на марка Parsa Beauty.
Едната е за четка за руш, а другата е за сенки, за опушен грим. Лела знае, че обичам да се гримирам, така че четките никога не са излишни. Между другото, аз ви бях споделила, че нямам четки, така че браво на Лела, явно ми гледа влоговете. Също така в кутийката имаше ето тези ръкавички, които са просто уникално меки. Уникално меки, ето така изглеждат. Супер готинки и мекички и сладки, въпреки че сега не е много така студено, но ще си ги нося като захладне и даже другата година, ако стане студено изобщо някога в тази България. Също така вътре имаше ето такава топка, която аз ги обожавам от малка още, много ги харесвам и тя ми е сложила една такава, в която има еленче и е окраслена с звънчета и е супер супер сладурско. И последното подаръче, което имахме в тази кутийка, беше друга кутийка, в която имаше супер, супер готини обички. Ето така изглеждат. Те са малки снежинки, много красиви. И да ги фокусира, няма да е лошо. Ето така изглеждат. Много са сладки, много готини. Още не съм ги слагала, но ще си ги сложа. Все пак зимата не е свършила, така че... Мама ми подари ето този тефтер на Фрида. Както знаете, Фрида е моят идол. Така че този тефтер е просто уникално направен. Аз го бях видяла. Нали, доста тефтерчета на Фрида имам, но този точно го нямам. Браво на нея, оцелила е точно този, който нямам. С твърди корици е. И вътре е разграфен за 2021 година. Ден по ден, т.е. Всяка страница... Оле, отворих точно на рождения си ден! Отворих го точно на рождения си ден! Това е... Добре. Всеки ден има отделна страница за задачи и така нататък. Написано между другото на испански самия месец и ден, което е готино. Пише и даже седмицата, коя седмица е. Разграфено е доста готино. Въпреки че аз доста пъти съм си купувала такива тефтери и никога не ги попълвам. Просто си ги пазя. Надявам се, че този ще го попълвам. Тъй като доста ангажименти ме чакат през тази година, така че мисля, че ще ми потрябва. Ох, как я плоснах по лицето! Да. И най-големия подарък, който получих, може би повечето вас знаят, тъй като гледаха последният ми влог. Получих го по-рано от Коледа, получих го на 24-ти вечерта, но все пак брои се за Коледа, така че да. Получих нова камера от родителите си. Това е Sony A6100 камера. Нова камера. Уникална нова камера, с която снимам даже в момента. И ако забелязвате разлика в качеството, ева, защото аз я забелязвам. Огромна разлика. Имам огромно чоко на главата. Както и да. Тази камера има страшно много функции и съм много радостна, че я получих. Супер готина е. Снима уникално. Уникално. Ако искате да направя анбоксинг видео на камерата ми, напишете долу в коментарите, тъй като го обмислях, защото аз доста поручвах за тази камера и ако някой е решил поради някаква причина да си вземе камера, мога да ви направя такова видео, тъй като мисля, че ще ви е полезно. Камерата става не само за видеа, но и за снимки, така че, като казах снимки... Я замете ми, последвайте инстаграма, защото там качвам много, много снимки. Да, не забравяйте да го последвате, ето тук долу ще ви го изпиша. И също така ще почна да правя снимки с камерата в инстаграм, така че можете да го последвате, за да видите качествените снимки на камерата. И общо взето, това е главният ми коледен подарък, който реално не очаквах. Аз бях казала, че искам нова камера, тъй като старата се разглобяваше буквално. Но не знаех, че ще я получа и бях много щастлива. Така че, ако искате анбоксинг видео за тази камера, напишете ми долу в коментарите. Надявам се това видео да ви е харесало и ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми и ще се видим в четвъртък. Както знаете, качвам отново в понеделник и четвъртък, тъй като свърши влогмас. А ако някой не е гледал влогмас, имам плейлист, който ще ви излезе в ъгъла... Не помня в кой.
Можете да го изгледате от начало до край, той ще седи, както и предишният влогмас. Така че ще се видим другия път. Чао!